Здравей и добре дошъл в канала на Lidl. Признай се честно, хапваш ли си повече по време на доброволна изолация? Притесняваш ли се, че ще загубиш форма? Полагаш ли усилия да повишиш имунитета си? Не се притеснявай повече. Аз съм тук, за да ти отговоря на въпросите с няколко стратегии и примерно меню за деня. Преди да продължа обаче, ще ти отговоря на въпроса, който най-вероятно вече се задаваш. Коя си ти? Директно стрелям. Казвам се Жасмина Гевезиева. Нагален ножа си. Предприемач, експериментатор, атлет. За по-малко от година се превърнах от офисна пухкава мадама, която стабилно обича да си похапва, до двукратен републикански шампион по силов трибой и бикини фитнес състезател. Едновременно. И имам огромен интерес към две теми. Изграждане на здравословни хранителни навици и храна. Ще си говорим и за двете. Да започваме, а? Две правила, които ще ти направят живота по-лек моментално. Първо, перфектна диета не съществува. Второ, храните не се делят на полезни и вредни, а такива, които са богати или бедни на хранителни вещества. Ключът е в знанието и най-вече баланса. За да свалиш килограми, трябва да приемаш по-малко калории, съответно разбира енергия, отколкото гориш. И точно това ти предлагам да направиш сега в периода на изолация. Хайде сега да направим една закуска, която е нискокалорична, много вкусна и богата на хранителни вещества. Бананови палачинки. Слагам се престилката и да започваме. Това ни трябва. Едно цяло яйце и два белтъка. Ванилия, канела и щипка сол за вкусяване. До гъста хомогенна смес. Тук сме готови. Изчакваме 3 минути и обръщаме. И ще си добавим любимото ми високопротеиново чудо на чудесата скир с 38,5 грама протеин. Вуаля, готови сме! А сега си ти! Предизвикам те да направиш по-красива чиния, да ни се похваляш в коментар, но преди това харесай видеото, абонирай се за канала на Lidl и ни следи следващия път, когато ще видиш нова стратегия за форма по време на изолация и идея за обяд.